Добър ден на всички тук присъстващи. Добър ден и на всички, които гледат през конференцията днес онлайн. Намираме се в прес-центъра на БТА и днес, 26 януари 2024 година, ще ви запозная с проект Бъди герой на Сдружение Иновативен трансфер на знания. Казвам се Елена Марков и ще водя пресконференцията от името на организацията. На първо място, нека да ви представя с няколко изречения организацията. Сдружение Иновативен трансфер на знания е неправителствена организация, която работи за активизиране на гражданското самосъзнание и създаване на стремеж за личностно развитие в младите хора. Допринася за равния достъп на младежите до образование, социални услуги, нови знания и умения, които да ги направят пълноценни граждани. Подкрепя и развива младежките работници, популяризира неформалното образование като инструмент за личностно развитие и придобиване на важни за израстването и активното гражданство умения и ценности. Проект Бъди герой се осъществява от Сдружение Иновативен трансфер на знания с финансовата подкрепа на Министерство на младежта и спорта по национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта за 2023 година. Номер на договор 250067 и номер по програмата К02 от 057 от 2023 година. Проектът се реализира в рамките на 7 месеца от месец юли 2023 година до месец януари 2024, като за този период бяха обхванати 10 области в страната: София град, София област, Перник, Пазарджик, Благоевград, Враца, Пловдив, Велико Търново, Плевен и Ловеч. Целта на проекта е да повиши осведомеността на младите хора между 15 и 29 години, като ги въвлече в дейности по превенция от бедствия и разшири техните познания чрез методите на неформалното образование и използвайки съвременните комуникационни канали. Ние вярваме, че всеки един човек носи отговорност за живота си, трябва да знае и да бъде подготвен в извънредна ситуация. Именно за това нашият проект се казва Бъди герой, защото всеки може да бъде герой за себе си, своите близки, приятели и обществото като цяло. Чрез него целим да стимулираме инициативността в младите хора, да насърчим гражданската им ангажираност и формиране на социално отговорно поведение, да се запознаят с основна информация за видовете бедствия и какви стъпки биха могли да предприемат, за да предпазят себе си и семействата си. Проведохме анкетно проучване, за да видим каква е подготовката сред младите хора и какви стъпки биха предприели, за да предпазят себе си. Изградихме безплатна интерактивна интернет платформа, предназначена за повишаване осведомеността и подготовката от бедствия. По проекта създадохме 6 видеоклипа, като 3 от тях са анимирани и обръщат внимание на най-разпространените бедствия в България, а именно пожари, наводнения и земетресения. За да насърчим младите хора да се замислят колко важно е да си подготвен, включихме и известни лица от българската сцена, като Тино, Дара Екимова, Михаела Филева, Ража, Ния Петрова и Станилия. Те станаха част от нашата кауза. И заедно направихме концерт, посветен на превенцията от бедствия. Всички млади хора бяха свободно поканени да дойдат и да участват. Също така имаха възможността да се обучат за умения за първа помощ, благодарение на екипа, който присъстваше. По проекта създадохме и 3 вида наръчници джобен формат, които засягат темите за пожарите, наводненията и земетресенията. Едно ръководство при спешен случай, както и 2 вида списъци за подготовка при бедствия. Всички печатни и видеоматериали са със свободен достъп на сайта на проекта бъдигерой.com.
За да обърнем внимание на превенцията от бедствия и колко важно е всеки да е подготвен както със знания, така и физически, по проекта създадохме и мостри на раници за спешни случаи, каквито раници всеки трябва да има под ръка в дома си. В тях има аварийна свирка, динамов фенерче, комплект за първа помощ, защитно фолио и светоотразителна лента. Успяхме да достигнем над 40 000 млади хора в страната. Разпространихме материалите в над 20 учебни заведения и във всички международни младежки центрове в страната. Проведохме презентации на място. Засегнахме и една тема, която не се дискутира често, а именно семейната подготовка и въвличането на младите хора в етапите за оцеляване. Много важен момент в изграждането на план за евакуация е създаването на общо място за среща, както и избирането на общ контакт при спешен случай за всеки член от семейството. Чрез проекта искаме да създадем благоприятни условия за младите хора на България да се развиват и израстват, така че да достигнат визията способни, ангажирани и овластени млади хора, готови да развиват своят пълен потенциал и съзнателно да допринасят за развитието на Република България. Горди сме от постигнатото. Успяхме да реализираме всички заложени индикатори по проекта, всички дейности, както и целите. И се надяваме все повече млади хора да израстват подготвени, за да могат да подпомагат семействата си и да доброволстват страната. Благодаря. Ако имате въпроси, сега е момента, може да ми ги зададете. Не. Благодаря. Хубав ден желая на всички.